Здравейте в Откровенно с мен, Ели. Знаете ли, че в България 1 на 1000 деца се ражда глухо? А известно ли ви е, че десетки българи с вродена глухота вече чуват благодарение на миниатюрен имплант? Някои от тях отдавна са пълнолетни, но за първи път откриват шумния свят. За първи път долавят гласа на родителите си, музиката или просто се стряскат от свистящия звук на спирачките. В България кохлеарните имплантации се извършват от 2000-та година. Първо само в ИСУЛ, а от 2004-та и във Военно-медицинска академия. Защо обаче от 60-70 нуждаещи се годишно само неколцина успяват да се доберат до така желаната операция? За това ще си говорим днес с моите гости. В редовната ни рубрика вместо хапче ще си говорим за честите болки в кръста през зимния сезон. Останете с нас до края. Да започнем от там. От колко време вие и вашите деца посещавате център? Центърът тук специално от както съществува, може би 3 години и половина. Да, 3. А за кохлеарните апарати да си поговорим. От кога са имплантирани на децата ви? Моето те специално. Първата имплантация му беше на годинка и 4 месеца. Вече на 6,5, т.е. 5 години имплантиран. Сега вече е двустранно имплантиран и на двете ушета 2010 беше втората операция. А преди това вашето дете чуваше ли нещо? Разкажете повече за самото положение преди години. При нас специално детето изгуби слух в ранна детска възраст, бебешка възраст, месеците, следствие на една от живите ваксини, за съжаление. Така смятат всички лекари около нас и ние. И след това разбрахме за тази опция. И слава Богу, че предприехме тази крачка, защото в момента нещата са като при едно нормално чуващо дете. Имаше ли колебания преди да предприемете тази крачка? Да, разбира се, че имаше колебания. Не бяхме се притеснявате с материята изобщо. Изчетохме цялата литература по въпроса. Не знаехме нито как ще протече операцията, все пак е сложна. В главата се случват нещата. Не знаехме какво ще се случи, но слава Богу, наред е всичко. До ден днешен, кога беше втората операция? 2010. Миналата година, октомври. Да, 2010 вече с двете уши. Чува. Здравейте, деца, моли, мили. Може ли да седете по местата? Страхотно. Какво се прави тук в този център? Всеки ден ли посещават центъра децата? Да, нашето дете посещава всеки ден центъра, по няколко часа. Основната задача е слуховите упражнения, нали? Като цяло помагат му с домашните, това е един вид забавачка. Занималния, както училищните занимални. Имат много други артистични занимания, което им помага много на децата. Чувстват се добре тук. Те си като вкъщи в общи линии, което е много важно. И тук получавате комуникация с деца на тяхната възраст. Намират ли си приятели тук? О, да, със сигурност имат много приятели и всички тук са, естествено, деца, едни повече, други по-малко. Те израснаха заедно в общи линии, нашите деца тук. И тук и преди това израснаха заедно. Всяко едно разказва какво са правили, с кой си е играла, кое е било интересно, кое е било трудно. Добре, а при вас как се случиха нещата? Преди колко време се направи операцията? При нас също беше имплантацията на година и 4 месеца. Не знам как са се случили нещата. Тоест ние разбрахме, че тя има проблем, когато беше на 10 месеца, без да знам преди това защо е този проблем. Решение за имплантацията взехме след консултации в чужбина, защото при нея има остатъчен слух. Тоест тя в едното уше има малко слух и носи слухов апарат. И като беше на година и 4 месеца имплантирахме, до ден днешен е с един имплант и слухов апарат. С кого се консултирахте преди операцията? Казахте консултация в чужбина. Понеже тя се води тежко чуващо дете. И беше трудно като решение за тук дали да бъде имплантирана или да не се имплантира. И ние специално се консултирахме в Израел. Операцията се поема от здравната каса.
В момента, в който ние взехме решението, че ще бъде имплантирана, веднага беше направена имплантацията и лично ние тогава, преди 5 години, не сме имали никакъв проблем. В предварителния ни разговор вие казахте, че искате да бъдете чути. Кажете какъв е вашия апел сега? Пак става дума за това, че всъщност ние нямаме също никакви оплаквания относно операцията, всичко се поема от държавата, но всъщност проблемите започват след това. Защото там нататък държавата не поема нищо за тези апарати, за тези деца по никакъв начин. Апаратите се нуждаят ежедневно от батерии. Много консумативи, които, за съжаление, не всеки може да си позволи. Тоест, ако едно семейство няма възможност след това да си закупува батерии, да сменя кабели и всичко останало, реално тази операция става абсолютно безмислена. Защото отново е изходна позиция и детето няма как да чува без това нещо. Нали? Ако се развали кабела на апарата, той струва пари. В България фирмите вносители са 2. Има разлика в цените, но грубо да ви кажа, примерно при нас как стоят нещата. Един кабел външен струва около 350 лева. Може да се развали един път в годината, може да се развали 2 пъти в месец. Няма гаранция за това нещо. Освен това, процесорите имат 3 години гаранционен срок, след което вече всеки сам трябва да поеме поддръжката им. Доста непосилно. След това възникват проблеми. Ето както при нас се случи, решихме да имплантираме детето от другата страна, за да чува стерео нормално, нали, за да се чувства то по-комфортно и така нататък. Въпреки че вече има в света нов процесор, външен, държавата имплантираме детето, но тя поема стария. Тоест, ако искаш новия, трябва да доплатиш 10 000. Всичко е свързано с много пари. С много пари, с много сериозна поддръжка и всъщност от това зависи дали детето ще чува и дали има смисъл от тази първоначална сума. Никак не е малка, 36 000 лева струва това, което поема държавата за операцията, но не се знае доколко ще има смисъл. Освен това, сурдопедагог ежедневно е рехабилитацията. Това, което се изисква ежедневно от децата, също не го поема държавата. Всеки сам намира начин да се справя с положението. Така че ние наистина се надяваме някой да ни чуе. За сега това не се е случило, уви. Нека да включим един татко в нашия разговор. Как се справяте до този момент? С помощ от приятели, от роднини? Как? На кредити се изплащат в последствие, което не е никак лесно. 8 септември правихме с идеята правителството да назначи една работна група, която да определи кой следващата година ще се занимае с нашия проблем. До момента не знам какви са резултатите. Мисля, че няма такива. Нямаме отговор, да. Надяваме се, че нещо ще се случи. Това е, което мога да кажа. Ще ми кажеш ли как се казваш? Аз се казвам Калина Костова. Кали, имаш ли много приятелчета тук в центъра? Да. Какво правите по цял ден? Играем си На какво? на всякакви игри. Кое ти е най-любимото? По математика. Да решаваш задачки? Да. А от колко време идваш тук? Всеки ден ли? Не всеки ден. Някой път. Много често. Харесва ли ти? Да. Защо? Една цяла седмица ще съм тук. Защо ти харесва? На мен ми е интересно, защо ти харесва? Защото е интересно, имам много приятели. Как се казваш ти? Ивета Миленкова Кълнянова. Майче така беше. Всеки ден ли си тук? Ами не всеки ден, но вече всеки ден ще съм тук. Какво ти харесва най-много в центъра? Да си играя. И да ям. Сега ви представям Бобо, който е на колко годинки? 6. На 6. Ходиш на предучилищна, нали така? Да. Какво ще правиш зимата? Би се вкараме ски и взимам стеки да карам. И карам сноуборд. Ако мога да карам сноуборд, така да взимам и си падам. И си много добър. Да. Така и падам. Ти си ученичка, така ли? Да. В кой клас си? Първия клас. Четеш, пишеш вече? Да. А в кое училище си? 28. Там също имаш приятели, нали? Да. През зимата правим снежен човек.
слагаме с коледната вечеря, слагаме лампички на ухата и такива неща. Какво правиш в деската? Ами, играя. Какво друго? Рисувам. На колко си години? На 5. Кога ще е рождения ден? Ами аз съм през месец февруари. И аз съм на 9 август. Госпожо Димитрова, вие сте рехабилитатор в центъра. Колко деца го посещават? Може би така, текучеството на децата, които се въртят в този център, са между 35-40 деца в този порядък, в различна възраст. Възрастта е така една много широка граница. Има, може би, от година и половина до 10 годишни, а и младежи. Но имплантирани деца главно от 1,5-2 до към 10 години към този момент. Аз вече се запознах с някои от тях. Те са много усмихнати деца. Виждам, че се забавляват изключително. Какви са занятията им тук? Нашата цел да се създадем и появим е по-скоро да подпомагаме процеса на интеграция, в който те са навлезли така или иначе. Всички деца, които идват тук, ходят в масови детски градини, ходят в масови училища, голяма част от тях. Всъщност ние сме едно подпомагащо звено на държавните институции. Ние сме една подадена ръка. Ние довършваме това, което децата не са успели. За учениците сме си сформирали занимални и, разбира се, през цялото време ги подпомагаме индивидуално. Ежедневно си контактувате и с техните родители. За какво ги съветвате най-често? Това, за което най-често ги съветваме, освен тези текущи неща, като днес каза тази дума, ви упражнете вкъщи, надградете, което ежедневно. Ние често си правим родителски събирания. На тези родители, които са по-напред в пътя, и на други, които тепърва навлизат и плачем заедно и така. Макар да не винаги да го правим в присъствието на психолог, се опитваме да правим и такива групи на взаимопомощ. Но това, което аз винаги им казвам и на такива срещи в ежедневието, когато те се притесняват, чули тази дума, защо сега ни я повтаря, настройка ли трябва да направим, и ред проблеми. Аз винаги им казвам, че преди всичко те трябва да бъдат родители. Това е мой съвет. Родители, които са активни в работата си със своето дете, но родители, не специалисти, не постоянно изпитващи ги, защото те в един момент в стремежа си да дадат всичко на децата си са наистина техни учители непрекъснато. Това разговаря скоро с една майка и тя каза: разбираш ли, аз простирам дрехи и казвам, сега слагам щипка. Ето това е щипка. Щипката може да е червена, но тя може да е пластмасова, може да е дървена и надгражда, прилагателни, глаголи, въобще изречения. Каза, не мога прането да си простра спокойно. Аз казвам, при тогава да говориш и дай просто любов, чети приказки. В този ред на мисли понякога се преекспонират усилията и родителите наистина много се фрустрират, а това се предава и на децата. Пожелавам на всички да са живи и здрави и на ум и акъл да имат. В студиото вече са моите гости. Доктор Дончо Дончев, специалист уши, нос, гърло във Военно-медицинска академия. Таня Димитрова, рехабилитатор на деца, претърпели кохлеарна имплантация. Венци, който вече чува благодарение на миниатюрния имплант, и неговата майка Галина Илиева. Вие може да споделяте мнението си и да задавате своите въпроси на телефон 975 25 55 или да ни пишете във Фейсбук на Откровено. Здравейте и добре дошли. Благодаря ви, че сте мои гости днес. Госпожо Илиева, кога и как открихте, че Венци има проблем със слуха? Здравейте, мерси за поканата. Значи Венци беше планувано дете с много хубава бременност от моя страна. Направих всички изследвания, които се правят по време на бременността, за да съм сигурна, че всичко е наред. Роди се, но понеже беше с малко тегло, беше 1-2 седмици в кувьоз. И след това, като се прибрахме в къщи, като всяко дете плачеше, не спяхме по цели нощи, без от моя страна по никакъв начин да разбера, че има нещо, което е проблемно. И като отидохме на контролния преглед на 3-я му месец, личната лекарка по най-елементарния начин раздрънка ключ до ухото му, на което той не реагира. И тя каза, това не ми харесва, нека да направим изследвания. Тръгнахме на изследвания. Първото ми изследване беше, когато той беше на 4 месеца. След това ги повторихме. БЕР, всички потвърдиха
Нейното мнение е, че той не чува и когато направи 1 година, бяхме изчели всичката информация, която може да се намери в интернет с преводи от английски и разбрахме, че в ИСУ и във военна болница се правят операциите и една сутрин ни се обадиха и казаха: заповядайте на операция. Той беше точно на 1 година и 1 месец. Направихме лявото ухо. И след това вече се започнаха настройките, малко по малко, докато оцелим точната настройка, докато го свикнем, че той трябва да го носи непрекъснато. И общо взето така тръгнахме. Аз слушах мнението на всички специалисти и, както каза Таня и в репортажа, не исках аз да съм специалист, исках да следвам техните съвети. От мен се искаше да го гледам добре, да се грижа за него, да правя това, което те правят. И резултатите не закъсняха. Просто той започна да чува. Ходихме в Центъра за ранна рехабилитация на слуха и говора. После започнахме, същевременно ходихме във военна болница. И малко по малко резултатите дойдоха. Той започна да ходи на масова детска градина. Всичко беше добре, с изключение на това, че той с лявото ухо се въртеше по посоката, от която идва звука. Да. За да може да следи всичко, което пък, примерно, би му пречило в 1-ви клас, защото би трябвало постоянно да гледа госпожата, нали, това да пречи на текущата му работа в момента. Да. И така решихме да направим втората операция, май месец тая година. Тя вече е факт и с нещата потръгнаха. Чудесно. Доктор Дончев, забелязах, че на изключително малка възраст е направена операцията на венци. Това е страхотно, че може от толкова малки, но всъщност коя е най-така ранната възраст, в която може да бъде направена такава операция? Ще отговоря, разбира се, най-напред поздрав на всички зрители, които са избрали да ни гледат в този час. Въпросът за възрастта на имплантация е свързан с откриването на вродената и придобита глухота при деца. Като говорим за вродена глухота при деца, трябва да се знае, че в един голям процент тя наистина е вродена. Дали се дължи на наследствени причини или причини по време на бременността и самото раждане, но в някои случаи е придобита, както стана въпроси в репортажа от майката, е придобита в кърмаческа възраст или ранна детска възраст понякога. Колкото, на вашия въпрос, колкото по-скоро, по-добре, макар че единственото ни ограничение, когато нямаме спешна причина да бързаме, е горе-долу около 1 годинка, малко преди 1 или малко след 1 година, когато е открита, разбира се, говорим за вродена глухота. Защо? Защото човек формално чува с ушите си, но реално чува с мозъка си. Ушите са просто един медиатор, един интерфейс, който пренася звука до центъра на мозък, тези механични трептения, преобразува го в един биоелектричен импулс и той отива в мозъка и там нещо се обработва. Разбира се, тази обработка отговаря на това, което е чуто. И когато един слухов нерв дълго време не функционира, какво се получава? Тая зона в мозъка, тя след това е невъзбудима. Разбира се, този път ще си провежда някакъв импулс, но мозъка няма да обработва тая информация. Това се получава при по-големи деца с вродена глухота, когато се прави. Тя може би и Таня ще сподели, защото има наблюдение върху такива деца, но те, докато са по-малки, носят това устройство, като станат достатъчно големи, вече не го носят, защото то просто не им трябва. Те имат... Все едно, представете си, ако на нас не сложат едно устройство, което усилва вибрациите и ние почнем да възприемаме вибрации и някой да трябва да ни учи да комуникираме с вибрации, да вибрираме с кожата и да възприемаме такива неща. Няма, след като говориме за какво да възприемаме друг начин на комуникация, така и с деца, които дълго време са били, т.е. са били глухи и на късна възраст са имплантирани. А като говоря за спешна причина за ранна кърмаческа имплантация, това е само менингита. В нашата практика няма такива случаи, но в световната най-малкото дете, имплантирано с кохлеарен имплант, слухов имплант, е на 3 месеца.
в Вюрцбург, Германия, заради менингит. Звучи фантастично. Да, защото там причината, че се получават едни увреждания в самия кабел, в самия слухов нерв и трябва бързо да почне да се стимулира това, което е останало. Ние прекъсваме за малко нашия разговор, за да видим реклами и ще продължим.